Агенция за преводи и легализация Артедок участва в студентската конференция Летящ старт, организирана от Junior Achievement България и посолството на САЩ. Конференцията се проведе на 29 март в хотел Шератон в София. Целта й бе насърчаване на предприемаческия дух и начин на мислене на студентите. Сред гостите на събитието бяха Саша Безуханова, председател на Junior Achievement България, както и представители на посолството на САЩ. Студентите се запознаха отблизо с 10 водещи компании от България и чужбина и работиха заедно по решаването на актуални бизнес казуси. Агенция за преводи Артедок се включи със своята идея за висящ превод на епикризи на болни деца, като част от актуалната кампания Висящо кафе. Участниците дадоха своите идеи за проекта Висящ превод и се запознаха с основните аспекти на преводаческия сектор, както и с перспективите на пазара. Агенция за преводи и легализация Артедок ще насърчава и в бъдеще лидерските способности и увереността на българските студенти.